Реабилитирахме козите, аз съм за. Да. Ако позволите, ще ви задържа на тематика за животните с любов. Искам да ви покажа един кадър, който спечели в състезанието Wildlife Photographer. Представлява една много сладка полярна мечка, която е заспала на парче айсберг. В първи момент е много умилително и дори бих казала леко тъжно. И лично мен тази снимка така ме навява на мисли за глобалното затопляне. Само че аз имам една идея малко по-различен поглед върху тази тема, защото първото, което е проверих, има жена, която се казва Сюзан Крокфорд, която е професор и тя всъщност има доста така труд, който е изписала на тема конкретно полярни мечки и глобално затопляне. Всъщност тя обяснява, че техният вид всъщност не е толкова застрашен, колкото си мислим, точно обратното. Също така, аз бях преди година и половина в Исландия и при посещението на една замръзнала пещера, преди входа и на около 20 метра имаше маркирана една скала, на която ни обясниха гидовете, че допреди 3-4 месеца до там е стигала пещерата. И в първи момент изглежда като, уау, защо се е разтопило толкова бързо това огромно количество лед. Те казаха, не, вижте, това е съвсем нормално, това е естествения ход и живот на тези ледници. Тоест, това глобално затопляне го има, но то не е чак толкова стряскащо. В смисъл, има си места, за които това наистина е нормалният цикъл, което допълнително пък така ми отведе мисълта и в друга посока. За това, че е хубаво човек да се информира, че винаги има две гледни точки по една тема, защото, например, в България преди няколко години имаше нова заповед за изсичането на 100-годишните дървета. Те бяха драстично намалели и съответно, т.е. сечта беше намалена. Да. Всъщност това не просто пречи на мебелната индустрия, но също така и до някаква степен и на самата гора, защото има нужда от здравословна сеч, точно така, за да може тя реално да се поддържа. Така че ние яхваме някаква вълна и почваме да вярваме абсолютно като все едно имаме някакви капаци само в това, без да поглеждаме в страни, защото виждаме те теб на снимката в Исландия. Ако ти не беше чула това, щеше да напише, щеше да се коментира каква огромна пещера се е разтопила, какво се случва, как така, така, така. И за много неща сме точно. Да, то е нужно логично да погледне човек, като става въпрос за глобално затопляне и моите любими електрически автомобили. Нали, ако приемем, че Европа и Съединените щати минат на електрически автомобили, те са, не знам, прекосили милиард Европа и Съединените щати като население. Не знам дали имат милиард даже Европа без Русия, където са 150 милиона. Но само Индия и Китай са 3 милиона. Ами останалия свят? Така е. Така че какъв е? В един момент се правят неща, които на пръв поглед изглеждат за едно нещо, а всъщност са... Тук не означава, че от всичко трябва да се отречем. Разбира се, че трябва да правим стъпки и всичко възможно да пазим планета, но има такива естествени процеси, които забравяме да погледнем към тях. Да. България. Да, пък и ние сме говорили, че това не е най-топлото място. Земята е била много по-гореща преди милиони години. Грета Тунберг, аз се държа отговорен пряко пред нея, има напълно измерими стряскащи статистики, като тази, че от 1950-та насам 60% от дивите животни са измрели. Това не звучи като нещо нормално. И да, както каза Елора, едни видове се появяват, други изчезват. Това се нарича еволюция. Въпросът е, че в момента това изчезване става със скорост 100 пъти над нормално, така че не можем да кажем, ние хората си смиваме ръцете, няма нищо общо. Аз съм съгласна с Жоро и знам, че за всяко нещо трябва да има две гледни точки, не само по отношение на екологичните проблеми, за всичко, за всички обществени процеси, но също така е много съществено да не оневиняваме човека. Съгласна съм. Защото има естествени процеси, но нашето влияние върху природата също е доста внушително. Едно време и динозаврия има, но и те са изчезнали. Хората ги убиха. Химикалите от дезодорантите ги убиха. Деца вика, само 2-3 човека е имало по това време все още, така че те не са били виновни. Са оцелели. Но Лора показа тази прекрасна спяща, като казват прекрасна за полярна мечка, 700 кг хищник, тъй отгоре. Звучи доста стряскащо, но пък ако тази мечка имаше кънки, аз съм сигурен, че тя би направила както ето този неполярник, но отново на леден блок. Вижте какво прави човекът, когато се усети посредата на нищото върху леден блок. Както виждате, едно време имаха едни много известни Радина и Зайцев. Това очевидно е Зайцев.
Роднина може би е някъде под водата. А той е търси ли търси? От душка. Вижте, колко много да. Карали към всичко, всичко около него е човек без работа. Да, човек без работа, да. Интересно как е стигнал може... до там. Ами, има няколко варианта, да. Или мечка го е пренесла там, или съответно с някакъв скок. Даже Жоро мисля, че имаше теория, че може би с хеликоптер. Да, нека да мислим по-мащабно, но когато един мъж каже на една жена, че е напълнява и се твърди, че ходи върху тънък лед, мисля, че точно